Здравейте, колеги, отново от празнично Велико Търново, където продължават тържествата по повод националния празник на България, 109 години от обявяване независимостта на нашата страна. Точно тук, преди 109 години, се е случило важното събитие, с което България тръгва по нов епизод в своята история. Какво се случи сутринта? Тържествата започнаха точно в 7 часа с празнична литургия от църквата Свети 40 мъченици. Имахме възможност да разговаряме и с историци, които разказаха за този празник. Малко по-късно се състоя и водосвета, който беше отслужен от великотърновския митрополит Григорий. А освен това бяха осветени и знамената на Националното военно училище Васил Левски, на граждански организации и на институции. Час по-късно празничната програма продължи с официално издигане на знамето на Република България и официалното откриване на празничната програма, където слова произнесоха вице-президентът на Република България госпожа Илияна Йотова, кметът на град Търново Даниел Панов и заместник-председателят на Народното събрание госпожа Цвета Караянчева. Вижте какво заявиха те. На този ден дължим благодарност и признателност на всички будни и активни наши съграждани, на всички политици, които преди 19 години възстановиха този ден в българският празничен календар. На този светъл ден оставаме дължима почет и признателност на смелите и достойни предци, които подготвиха и осъществиха мечтата на поколение българи, България да бъде независима. Денят на българската независимост е празник, но независимостта поставя съвременните български държавници пред истинско изпитание. Да освободим всеки български гражданин от зависимостта на бедността, от грижата за качествено образование и здравеопазване, от мъката по напускащите родина наши деца. Защото само истински независими граждани могат да отстояват и творят за бъдещето независимата история на нашата красива държава. Затова днес, повече от всякога, българските държавници трябва да сме достойни за делото на независимостта. И да не забравяме, че независимостта е дело за българския народ и дело на българския народ. Българската независимост не е нечие благоволение. Тя не е дар от чужди сили. Тя не е извоювана с султански ферман. Тя е извоювана благодарение на симбиозата между народа като суверен и неговите управници. И в такива дни като днешния си спомняме думите на Ботев, че трябва да помним това, което са ни завещали нашите предци. Че трябва да сме първи сред равни. И сега, когато говорим за световни кризи, трябва да бъдем повече отговорни и ние като политици, и като хора. И да мислим за единение, да имаме светли примери пред себе си. Трябва да имаме силни водачи и духовни пастири. Защото българската независимост е подписана с кръв и перо. И сега, когато заставаме пред вас, ние политиците трябва да бъдем изключително отговорни, да мислим, да бъдем заедно, защото само заедно можем да бъдем силни. Веднага след като приключи официалната церемония по издигане на националния флаг и приветствията на официалните лица, бяха поднесени и венци на крепостта Царевец. Те бяха поднесени пред пирамидата на независимостта от президента на републиката господин Румен Радев, от премиера Бойко Борисов, от различни парламентарни групи, както и от различни организации в нашата страна. Тук е момента да кажем, че веднага след като приключи това поднасяне на венците, започна и празничното шествие из улиците на Велико Търново, където пристигнаха тук до паметника Майка България, по който бяха положени и цветен гирлянд на признателност на възпитаниците на великотърновските училища. Празничната програма продължава до края на днешния ден.
пред сградата на общината ще има спектакъл на военните оркестри, малко по-късно и концерт на любителски формации. Жителите и гостите на града ще могат да се включат и в безплатния екскурзоводски тур по стъпките на българската държавност. Празничният концерт малко по-късно, около 17 часа и 30 минути, ще продължи с изпълнение на Николина Чекърдъкова и Неврековски ансамбъл. А голямото кулминацията на днешните тържества ще бъде от 19 часа на площад Цар Иван Асен I пред Царевец. Ротите на Националния военен университет Васил Левски ще демонстрират строеви хватки с оръжие, след което ще започне и тържествената заря проверка. Малко по-късно в 20 часа и 15 минути ще бъде излъчено и спектакъл, визуалния спектакъл Цареград, Търнов, звук и светлина. За всички тези или по-голяма част от тези събития ще видите в нашата програма до края на днешния ден. А ще завършим, разбира се, и с тържествената заря проверка. Празничната програма в град Търново продължава. Екипа ни също остава да следи какво се случва тук. Това е от тук, колеги, към вас.